Здравейте, приятели! Вие сте шоуто за икономика и финанси Boom & Bust по телевизия Bloomberg TV България. Честито Рождество Христово! От целия екип желаем много здраве и успехи на всички вас. Следва да разгледаме някои много важни теми. Здравейте, честит празник и от мен. Днес ще си говорим за нужните реформи в българското средно образование и за развитието на предприемаческата екосистема у нас. Наши гости в студиото са Недялко Дервенков, стартъп предприемач, Николета Митева от iSEC, както и Християн Даскалов, наш редовен събеседник, който в момента представя своята книга по въпросите на ефективното управление на образованието и науката. Започваме веднага с разговора, тъй като има доста теми, които ще прокоментираме. От образование, доброволчество до бизнес. Започвам първо с нашата дама Николета. Как премина 2015 година през очите на една такава организация, голяма, с много събития, свързана с интересни инициативи, най-вече към студентите в България? Здравейте от мен. Ами всъщност организацията iSEC, съответно и нашия проект е стартъп в стартъп обществото. Стартирахме го през летния сезон, през летния ни прозорец и го правяме за втори път всъщност. Като основният фокус, разбира се, е да развиваме предприемаческата ни среда в България, както повечето хора в момента в България. Минава все по-динамично се развиват нещата, предстоят все повече нови неща покрай проекта, нови възможности, така че бих казала, че 2015-та премина по един чудесен начин. Тази среда ме се развива буквално с минути. Аз сега като ви гледам, всеки един ние сме поканили един човек от образованието, един вече по-скоро доброволството, друг човек от бизнеса и се замислям, вие и тримата обаче сте предприемачи по една или друга форма или сте били предприемачи. Състоянието на българската стартъп екосистема NET, освен Християн, който е автор на книгата, и също написа книга тая година. Да, здравейте от мен. За книгата или за предприемачеството? Ще с предприемачеството, пък книгата като комплимент. Да. Динамично, това е думата, която мога да използвам. Ще става и още по-динамична, поради простата причина, че аз, нали, без да използвам конкретни имена, но скоро бях така на една среща, където се обмисля въвеждането на нов фонд България, от който ще начисто правят equity основа, т.е. дялово финансиране с частни инвестиции, освен вече двата фонда, които съществуват, които в момента са в процес на набиране на нови средства, за да затворят още по-големи фондове, съответно да инвестират в още повече компании, вече да дадат и не толкова акселераторски, колкото seed модел на финансиране, т.е. фирми, които вече имат някакъв определен traction, да е тази модерна дума, някакъв определен оборот, да инвестират в тях, компаниите се развиват все повече и още много да влизат такива. Така че аз съм много позитивно настроен. Тайна ли е този трети фонд? Тайна за сега, още тайна, да. Усещам в такава, да, думите. Въпросът е, че обаче все пак от гледна точка на финансиране има страхотен интерес. Има интерес. Но нека бъдем реалисти. Намираме се в Източна Европа, не сме Силициевата долина. Нещата са много добре, но са още в много така ранен стадий. То най-интересното е, че не просто тук се развива на местна основа, ами явно им придобивате самочувствие в общността, защото предприемачите, младите, особено така в стартъп индустрията, почва да гледат смело и на запад. Гледат мащабно, мислят глобално. Примерно Християн Даскалов, ето тук го включваме в разговора. Идеята, която той развива за неговия, как да го наречеме, университет от ново поколение, тя е мащабна, тя не е само в рамките тук на България. Така е. Това е нещо хубаво, което тръгва от България. Кажи малко повече за него, защото и почваме да разбиваме един по един. Вие точно с какво се занимавате, за да знаят хората за какъв бекграунд става дума. Надявам се 2016 да бъде годината, в която не просто ще говорим за първия в света университет с отворен код, в който най-различни доставчици на образователно съдържание, потребители и потребители на крайния продукт от образователния процес в лицето на реалния бизнес, ще могат да обединят усилията си в една, макар и виртуална среда, то съвсем истинска, съвсем естествена, в която програмата вече не се прави в една кула от слонова кост, в която разни магиосници с големи бради, стари шапки, островърхи създават магията. Ами напротив, прави се пред очите на хората. Програмите се комбинират с най-добрите възможни курсове от целия свят
и крайният продукт се акредитира от самите ползватели, от бизнеса, от публичния сектор. Те са онези, които определят кои са качествените програми на база на съдържанието и на база на реалните потребности на студентите. На какъв етап е проектът, Кристиане? В момента, тъй като става въпрос за един проект, който е базиран на отворения код, иначе казано има възможност в проекта да се включват постоянно нови партньори, да се включват онези, които смятат, че ще допринесат. А и в крайна сметка, в основата на отворения код е концепцията, че колкото повече очи наблюдават, толкова по-малко грешки остават невидени от някого. В този смисъл, в момента включихме една голяма българска компания, която се занимава с софтуерна разработка. Казвам голяма, защото е голяма по амбиции и по качество, но иначе реално и тя е от стартъпушността, от един млад предприемач, който стои зад нея. Той се включи сега и в следващите няколко месеца ще бъдат ключови за проекта, защото на база на софтуерната система, която ще разработим, ще може да се реализира всичко това, което казвам. Курсовете да се организират от потребителите на платформата, да се комбинират в програми и, разбира се, на open source принципа, това като продукт да може веднъж да се използва, втори път да се разучава, трети път да се мултиплицира, четвърти път да се променя и разпространява нататък. Всичко това благодарение на новите технологии. Може би тук е момент да питаме Николета, под някаква форма дигитализира ли се образованието, доброволчеството, възможността въобще да се развива тази стартъп екосистема само следствие на тази дигитализация на новите технологии? Ами, до голяма степен, поне според мен, в нашата организация имаме затворена платформа, в която почти всичко като стажове, като предложения за стажове е дигитализирано и ние кандидатстваме през онлайн такова CV, което си е стандартно. И е доста удобно, доста лесно, но за момента тя е затворена система. За другата част на НПО сектора не мога да коментирам, тъй като забелязвам, че доста от тях имат пропуски в дигиталната страна на нещата. А вашия проект точно какъв е? Защото на мен лично малко ми обяга, не искам да ми го разясниш. Ами нашият проект е, всъщност ние набираме стажанти от чужбина, които докарваме в България и съответно ги прикачаме, мачваме за съответния стартъп, в който те биха могли да натрупат най-много опит за самите тях и съответно стартъпа да вземе най-много от тях, като контакти в чужбина. Дори имаме вече пример, където стартъпа след такъв стажант се разрасне и в страната, от която е стажанта. Тоест, вие сте като посредник, свързвате тези студенти с реален бизнес. Да, реално. В този контекст ми е интересно да чуем и НЕТ, който също може да обвърже технологиите, споделената икономика и стартъп средата. Да, всъщност това, което правим ние е така до известна степен уникална по рода си. Целим да докараме работещите, бизнесите, така фрилансерите, дигиталните номади и всички тези, които работят на компютър, по-близо до природата. Като за целта, стъпвайки на споделената икономика, ние всъщност намираме най-подходящите локации на ръба на цивилизацията, така го наричаме. Тоест, това са локации, които са в много близо. Те са в самата природа, в планината или на морето, но същевременно имат всичките инфраструктурни изисквания от гледна точка на Wi-Fi, добра храна. Целта ни е да направим да съберем хората, които работят дигитално и тези, които имат имоти в най-обща форма казано, да ги съберем на едно място и просто една симбиоза, която да допринесе за креативността, за продуктивността на екипите, за екипната синергия. Вече имаме няколко екипа, които така тестваха платформата и отзивите са супер. Какво очаквате за 2016-та? Ами, очакваме да стъпим на западния пазар, западноевропейския ни основния таргет. Същата схема, да. Същата идея. Искаме да караме западноевропейци тук или на Балканския полуостров, но в частност тук, тъй като това е добре и за нашата икономика, на тях има ефтино, местата, които предлагаме, са уникални. Операционно просто трябва да видим как ще се внедрим и как ще ги добре казвате на ръба на цивилизацията, обаче всъщност от какво тези хора не могат да се лишат, оставяйки близо до цивилизацията? Примерно интернет. Абсолютно. Инфраструктура. Големият проблем в България, особено на туризма, се коментира, че липсата на инфраструктура. Има хубави места, ама не може да се стигне до тях. Вие как решавате този проблем? Това, което ние правим е така с емпиричен опит, просто да изтестваме самите локации, да видим на место, да видим как стигне до тях, да помислим лесен ли е достъпа до тях. Ще бъдете знани, но има места, които са лесно достъпни.
и същевременно отговарят на всичките критерии. Ние не целим обем, ние целим качество, т.е. търсим качество в локациите, така че когато дойдат тези хора, било то 10, 15, 20 човека да работят от това място, те просто ще си тръгнат с целият позитивизъм от едно такова подобно живяване. Ние лично селектираме и избираме критериите за местата си. Кристиан, ако искаш, ти започни една малко по-философска тема, свързана с успехите и неуспехите в едно начинание. Не говорим за млади или стари, а говорим за поемането на риск, излизането от зоната на комфорта. Неща, които на пръв поглед изглеждат лесни за говорене, но и тримата сте хора, които сте предприели подобни рискове. Така че ще е интересно за нашите зрители да видят наистина как се преодоляват тези препятствия и, разбира се, има ли рецепта за тяхното преодоляване? Ами, малко по-глобален трябва да е анализа, свързан с страната, защото такива са и дните, празнични, човек прави равносметка, сериозно предаване ни е събрало тук и ще бъде темата интересна, когато изведем отвъд личната перспектива. 2015 беше изключително успешна за нови начинания в сферата на технологиите, иновациите. Отвори врати първия в страната, най-големия на Балканите, технологичен парк, буквално преди броени дни. През годината София получи много имиджово, много категорично, ясно разпознаване в стартъп общността, беше сред топ градовете в света въобще за стартиране на нов бизнес. 2016 ще бъде още по-успешна в това направление, то ще се надгражда. Да не коментираме и теми като аутсорсинг индустрията. За поредна година ние сме сред основните локации, Филипините, Египет, България. Това са местата, на които се развива IT аутсорсинга и не само. Върху всичко това ще се надгражда през 2016 година и онези, които са смели, могат да напуснат спокойствието на пристанището и да отплават в открито море, в бурните води понякога, ще успеят, защото всички тези инициативи откриват нови възможности. Много от тях са дисръптив, не просто възможности, нови пазари. Стартира буквално в началото на следващата година програмата за иновация и конкурентоспособност в една конкретна процедура, в която и стартиращи компании ще могат да получат подкрепа. Има възможността да съветвам това лято екипа, който разработи концепцията, тъй като в книгата, която издава, говоря именно за интелигентната специализация, за насочването на средствата там, където има потенциал, а на база на потенциала на идеята, а не на база на дори ако щете и на финансови показатели и метрики на големината на компанията. Тоест, ти можеш да си малък, но ако си намерил една малка конкретна точна ниша, да, ти си най-големия в тази ниша. А това е всъщност най-голямата ниша, защото разкрива потенциал за един утрешен нов пазар. Ето това е нещо, което ще позволи на много стартъпи, на много ентусиасти да се включат. Наблюдавайте тези процеси, това ми е съвета, да, препоръката. Бъдете активни не се страхувайте от провал, защото аз ако се страхувах от провал, че книгата ми няма да се чете, тя е едно академично издание, не се чете кой знае колко, а никога нямаше да издам. Но това може да бъде полезно за един, двама или пет души, на които да промени мирогледа, да ги оформи като личности или да ги мотивира, ентусиазира да се занимават с нещата, за които аз говоря. И тези хора, ако са им помогнал, това ще бъде безкрайно ценно за мен и в крайна сметка провала за едни ще бъде огромно постижение за други и за мен самия като автор. Ти засягаш някои много важни теми. Ще продължим с провал, но ти говориш за ентусиазъм, говориш за смелост в контекста на възможностите. Малко за смелостта, защото е лесно сега да кажем, айде да сме смели, айде да се възползваме от възможностите. Обаче и Uber бяха смели в България, не им се получи. Има и други фактори. Хората си казват, да, ако инвестирам, пък не стане. Нали? Той им се получи, ама. Той им се получи, ама да. Това беше проблема, май, че им се получи. Че се получиха нещата. Малко за смелостта. Лесно ли да си смел в днешно време? Лесно ли да си смел? Ами на теория е лесно. На практика наблюдавам две така разцепвания на критичната маса. Хората, които са от по-старото поколение, на тях им е трудно да бъдат смели. Докато ние, младите, бих казала, че сме неразумно смели понякога. От гледна точка на това, че не сме се научили да преценим риска, което
Едно е да си смел, друго е да си безразсъден. Да. Поне лично така аз виждам нещата. Та, за мен лично се опитвам да бъда смела. Виждам, че много хора около мен се опитват да бъдат смели, но и, както казах, има и другата страна на нещата. Тоест ти правиш някаква разлика между смелостта, ти да си подготвен, да знаеш какво правиш, да знаеш какви сте целите, реално да станеш предприемач по този начин. И другото е с чужди пари или пък просто, защото така е модерно, да правиш някакви работи, пък стават, не стават, няма значение. Да. Давай да върви. Точно това е нещо, което ми идва на ум. Че просто така разделям нещата. За да успееш, трябва да си подготвен, поне според мен. Поне да имаш идея на къде си тръгнал, а не да хващаш неща на принципа проба грешка. Тъй като това е доста дълъг и болезнен път. За пътуванията, не твоята книга, как се казваш? Предприешествие. Предприешествие. Всъщност, да. Пътешествие и предприемачество в едно. Но не происшествие, защото не, не. Нещо така аналога не бях чул. Да, ми книгата, всъщност, аз бях в Бразилия за около 2 месеца по една линия на Европейската банка за развитие. Бях позициониран в най-големия тек инкубатор в Сао Пауло. Над 500 компании. Целта беше да ги наблюдавам и да извличам максимум от ситуацията там, съответно да създавам някакви връзки с тях. И реших, че това също е доста интересен опит и просто така, той е фотопис, защото аз съм и фотограф, нали, като хоби. И просто събрах снимки, записвах всеки един ден какво се случва и то вече стана нещо доста интересно, така като четиво. И така, всички пари от приходите за книгата ги дарих за едно сдружение деца с онкохематологични заболявания. Не го направих за себе си, направих го за някой друг. Просто реших, че трябва да мога да споделя този опит, защото също е доста интересно. Поговорим малко и за финансирането. Ти конкретно сподели така положителни новини, свързани с евентуални нови опции през 2016 година. Как стои ситуацията към момента и разбира се повече така, линии на това как може една новостартираща компания да намери финансиране, защото има доста скептични коментари, свързани с това, че едва ли не можеш да имаш много добра идея, но много трудно финансирането и няма смисъл да си губиш времето. Финансирането по презумпция е трудно нещо, защото хората така, не дават лесно пари за каквото и да е. Но има такива инструменти, има европейски средства. Двата фонда, които са тук така, дараха началото на това нещо, подкрепят доста компании. Те в момента освоиха парите, които трябваше да освоят и започват нова кампания за набиране на средства. Започнаха доста чужди фондове да финансират. Сещам се за няколко компании, мои приятели, които вече са финансирани от чужди и професионални фондове. Започнаха, Angel Investment е все още някаква мистика в България, т.е. хора с частни капитали да финансират предприятия. Надявам се да се подобри точно така, ангелското инвестиране в България. Това е нещо, което липсва тук. Интересно е тук да чуваме и Християн Даскалов, който има много сериозен опит с финансирането на най-различни проекти. Човек на терена, който също е търсил финансиране, знае какво е да го има, да го няма, да работиш и да чакаш. Как е ситуацията с финансирането от гледна точка на практиката? И понеже подех темата за иновации и конкурентоспособност, нека да отворим и следващата страница, оперативната програма за наука и образование, която стартира 2014. Големи усилия се положиха от много хора, от гражданския, от публичен сектор, от бизнеса, за да има тази програма. Тя носи зад себе си 1 300 000 000, които ще се влеят в системата на българското образование. И смятам, че в рамките на тези средства има много възможности да придобиеш опит, да работиш по проектите, по които ще се случат. Не непременно ти да си човек, който ги води или печели, усвоява тези финанси. Напротив, това те учи на една дисциплина, това те учи как да работиш на проектна основа, на база на проектно бюджетиране и в последствие ти самия да имаш и по-високи амбиции, интерес, да търсиш финансиране от частния сектор. Малко или много, тук говорихме преди малко с колежката за пробата и грешката, аз съм фен на тази теория. До време, разбира се, сега ако не си добър в нещо, окей, т.е. ако не си най-добрия project manager, може би си по-добър в маркетинга. В един стартъп има позиции в всяко едно направление, в всяко едно крило, така че нищо не е фатално, нищо не е последното. От пробата, от грешката, от провала се учиш. В финансите е така, когато работиш с чужди пари е доста опасно в действителност, носиш риск, но пак казах, връщам се от там, където започнах, риска за мен е нещо хубаво.
Рисковото финансиране е това, което идва малко или много за стартиращи предприемачески проекти. И нека да го приемем от положителна страна, а не от към притеснения за крайния резултат. Светът се развива на база на един еволюционен процес. Проекта, за който работя също, той не е революционен за образованието, той е еволюционен. Това е следваща стъпка. Така и с финансирането на българската стартъп общност. Колегата каза за новия фонд. Аз споменах за двете програми. Има още някои неща, които ще се случват през 2016 година, но всичко с времето си. Важното е, че за мен тенденцията е положителна. Николета, да питаме за нещо, от което тя има доста сериозен поглед. Именно връзката образование и бизнес. Много често се коментира, че образованието е тотално откъснато от бизнеса. Бизнесът от друга страна не дава никакви сигнали на образованието. Какъв е твой поглед? Дали тази връзка, този контакт става по-плавен с нови технологии, с това, което правите, примерно вие в ISEC? Отъпкат ли се пътищата към от онези, които са от една страна се готвят и искат да станат професионалисти, от друга страна от онези, които би следвало да ги приемат и да им дадат шанс да станат професионалисти? Започвам да наблюдавам една тенденция, в която бизнесът търси хора, които са по-скоро мотивирани, отколкото по-скоро опитни, което е един голям плюс и доста позитивно. Но дали има връзка между бизнеса и образователната ни система, бих казала, че връзката е минимална. НПО сектора подпомага тази връзка доста, но недостатъчно, защото организациите са много малко. Организациите, които правят моста между двете неща. Съответно, в повечето университети не се предлага това да бъдеш проактивен. Ти трябва да на една така крехка възраст да намериш себе си, да намериш начин да бъдеш проактивен, да намериш път, по който да направиш това, което за доста млади хора се оказва доста трудно. Възраст, в която много често ти буквално не знаеш къде се намираш. Точно така. Особено ако идваш тук от провинциален град, идваш сам за първ път, се сблъскаш буквално с живота, с неща, които трябва да вършиш за себе си. И се пропуква. И всъщност губиш себе си и това какво искаш да направиш. И е трудно да намериш начин, по който да натрупаш опит, който в университета не ти го дават. Защото в университета се дава само такова знание, което е теоретично, не е практика. То може би един от основните въпроси е свързан с средното образование. А именно, че оттам особено 11-12 клас трябва да се подготвят хората, учениците, именно за това къде да се насочат усилията си, да учат, да се развиват, в каква насока. Християна, ти имаш доста идеи в тази сфера и самите ти пейпъри по темата, книгата, тя е насочена именно към тази трансформация от гледна точка на по-ефективно и ефикасно въвличане на хората в живота. То се връзва и това, с което колегите започват, това, което не е каза. Важното е да дадеш свободата, важното е да изкараш младия човек извън системата, важното е да му дадеш възможност в една по-различна среда, сред природата или пък в един състезателен елемент, да вкараш образованието, да вкараш геймификацията, така наречената игровизация вътре. Всички тези възможности тогава, когато се използват, комбинират, дават реален резултат. Но това, което ги блокира, това, което блокира и Uber, са нашите приятели законодатели, изпълнителната власт, колкото по-малко те се бъркат и пречат, толкова по-добре за страната. Рано или късно ще го разберем. Ние трябва да водим тази инициатива. Стартъп общността, вие като икономисти, като топ-журналисти. Това е подходът. Това е подходът. Това е инициативността, за която говорим през цялото предаване, защото иначе нещата няма да се случат. Марк Зукърбърг наскоро обяви в тъй нареченото писмо до новородената си дъщеря, мисля, че един от основните пилари, стълбове на инвестиции, където той ще дарява своето богатство, измерящо се в десетки милиарди, ще бъде именно индивидуализацията на образованието. Изключително интересен елемент. Препоръчвам на всеки един от зрителите да следят този процес, защото той трябва да се случи. Не трябва да сме последните, а да сме пилоти в това начинание. И аз съм ентусиаст. Знаете ли какви прекрасни неща чух напоследък на конференцията за отворения код и за отворените данни? Ние ще направим една много по-добра система от естонците за
дигиталната лична карта от това, което разбрах от екипа на госпожа Бъчварова. Електронното гласуване също се задават добри начинания. Образованието изостава и там трябва да се включваме. По отношение на тая връзка бизнес, образование, ние с Влада, примерно, какво можем да направим като финансово-икономически журналисти, бизнес насочени. Можем ли, примерно, ние да организираме едно TV реалити на тази тематика, в което, ето, примерно, питам не веднага, били участвал в такова нещо, има ли нужда от такова нещо, защото има TV реалитите за музика, за какво ли не, в футбол съм гледал в Испания, правят. Обаче за такова нещо в България конкретно няма. Това е много интересно, защото това не е идеята, която чувам за първ път, да се направи на реалити, което да, така, да обославя стартап екосистемата и изобщо предприемачеството като цяло. Така че от гледна точка на валидация го чувам вече от друга страна. Със сигурност трябва да се даде някаква гласност. Дали това не е правилният формат, това е друга тема. Но сигурно трябва да има някаква гласност. Вие като хора, които, нали, давате повече гласност, може да кажа просто такива примери като нас, нали, въпреки че не обичам да соча себе си за пример, но хора като, нали, като колегите, просто трябва да има повече гласност на нещата. И хора трябва да разберат, че макар и риска да е риск, аз имам горчив опит, имам фалирани компании, да, гадно е, но риска е хубаво нещо и трябва да бъде стимулиран. Завършваме адски позитивно. Успех на вас през 2016 година. Весело изкарване на празниците. Ние, приятели, благодарим, че бяхте с нас. Гледайте ни отново утре в 21 часа.